Какъв е подробен устройствен план за тази територия, щом не искате, не харесате термина местност? Или за този парк, да кажем Салтанат. Какъв е подробен устройствен план, който казва какво е конкретно предназначение? Като въпрос така го задавам, риторичен, може да ни отговаряте. Тъй като темата на разговора е конкретната заповед, да. Аз искам да задам няколко въпроса във връзка с нея. Член 17 на Конституцията, която цитирахте, говори за неприкосновеност на частната собственост, с което всички ние сме напълно съгласни. И сме твърдо за това. Къде в тази заповед се нарушава неприкосновеността на частната собственост? На кой собственик някой му е отнел от оградата или нещо, след като се спряха просто автомобилите в парка? Бих искал да ми го разясните лично за мен. Собствеността е едно право на всеки граждан, който се стои от три правомощия. Правото да владееш, правото да ползваш и правото да се разпореждаш. Значи, как си ползват имотите, пълноценно, ако не могат да стигнат до тях? Веднага задавам въпрос в момент. Да? Къде в закона е записано, че трябва да има достъп с автомобил? До там момент, нека да се изкаже. Значи най-елементарно... Не, закона в разрешението им. Момент, нека да се изкаже. В най-простия пример, който мога да дам, аз живея на четвърти етаж в операция 10 сансьор. Това означава, че моите права са нарушени, след като се качвам по стълбите пеша и нямам паркинг на четвърти етаж. Не, задавам съвсем резонен въпрос. Къде не сте да си има достъп? Ние не сме прекратили достъпа. И не съм го дал с това разрешение. Съгласен съм, но автомобилите не могат да си мислят. Не могат да се прилетят. На Варна го е дала. Ама община Варна. И затова приканвам тя да ми се сподият. Не ли го вие бяхте 5 години там в тази община? Но си направи отдел. Знаете за какво става въпрос? Айде да видим сега дали от както аз съм бил там и издавам разрешение. Дали аз имам нещо общество? Не мислите ли, че точно това е проблема? Не мислите ли, че точно това е проблема? Защото хората, които бяха вънка, не бяха собствениците на имоти, а бяха собствениците на заведения. Защото ако издават собствениците на имоти, трябва всеки един имот да се прегледа как точно е построява, как то направете ли? Направете го аз. Защото си имате общината? Направете го ли, бе? Ние не сме сега за стартовете. Момент, няма момент, бе. Ама след като взимате отношение, инициирайте го вие. Вие взимате отношение срещу заповедта. Направете го вие, за да отбележим, че тези хора имат реално претенции. Нека да си докажат, че имат реално претенции. За да си докажат, че имат такива претенции, да си докажат как са строили, как са взимали строителни разрешения, с какъв статут са сградите, как точно са регистрирани като жители и как в една сграда, която е картинна галерия, има 30 семейства регистрирани живущи. Нека това да се види и да видим точно колко човека, защото никой от нас няма да има претенция, ако се окаже, че има 50 живущи, те да се влизат с колите. Но те, никой друг. Съгласни? Ние сме съгласни, ние не сме против това. А и защо още една Варна, където са всички документи, не го извади това? И не го публикува в интернет? Значи ние сме медиатор между областно право и община Варна и господин Вилен. Жалко да се върна това областно право този документ. Ние не сме медиатор между областно право и община Варна. Ние не сме медиатор. Ние не сме медиатор. Вие сте две държавни институции. А е иначе ми. А е по-връзка с мишето този област. Момент, айде да се изчакваме да се изслушваме. Питахте за нашето мнение. Да, да, нашето мнение е, че аз мисля, заведе по деловодството. Там съвсем точно написано несъстоянието към момента. Там са посочени конкретни стъпки, които трябва да се предприемат, за да се запазят. Разбира се, че всичко ще вземе предвид. Но аз сега като ви дам правото да си кажете всичко, което имате да кажете. Правото на думата. За това съм ви извикал, нали? Иначе ще помисля и с оглед на вашите аргументи. Казах, едни хора са жалвали, утре вие са жалите принос за нещо, аз се те излаби, ще трябва да ги разгледа. И да кажа моето мнение по тези жалби. Ако нямаше жалби, нямаше да намесвам, защото не смятам, че е работа на областния управител и на областна администрация да решава един градски проблем. Това е проблем на града, на община Варна. Това е проблем на институциите. Трябва да се реши. Институциите. Ама пак опира до там нещата. Къде са институциите? Ако има престъпление, занимава полицията и прокуратурата. Аз няма да правя на сила никого престъпник. Никого няма да правя на сила престъпник. За никого няма да кажа, този е престъпник, трябва да се разследва. Където има сигнал, ето, цялата документация е в община Варна. Община Варна защо не пусне един сигнал и да го каже на конференция пред всички? Смятаме, че ето тук, в този случай конкретно, показваме документи на нарушен закона. Даваме го на прокурора и вие всички ще знаете кой е случая конкретния, нали?
За кой парцел, за кой имот, кой е човек, който живее там, кой е човек, който е собственик. И знаете, че се проверява от там нататък. И ще можете вече тогава да поискате от прокуратура, било полиция, някакъв отговор. За кой не е срок? Ние сме отделени граждани, ходим на работа, нямаме време да занимаваме с това. Единствен конкретен пример от морската родина, за който не си върши работа, нито една институция. БИЕМ. Строителните документи на БИЕМ. Изрично е посочено къде ще бъде паркинга им. И то е извън парка. Излично е посочено в строителните документи. Да. Излично в документите е посочено, че достъпът до заведението е пешеходен, защото не би могло и да бъде по друг начин. В момента имат изграден паркинг, който е незаконен. Установено е с проверка на ВДСК, че не е законен. И в момента е пълен този паркинг. Тоест в момента не, откакто са спрели автомобилите. Но докато не бяха спрели, въпреки че е незаконен, въпреки че в документите на това заведение пише, че достъпът до заведението е пешеходен и паркингът е извън морската градина, то си има там незаконен паркинг, който се пълни с автомобили, които няма как да стигнат до там, прилетейки, а трябва да минат по алеите, които са пешеходни. Дори да е законен паркинга вътре, автомобилите пак няма как да стигнат до там, без да нарушат закона. Виждам, че постоянно се води един дебат върху ролята на общината и ролята на областта. Аз мисля, че би трябвало да се направи една обща работна среща, където се изчистят нещата между община и област. И мисля, че това е пътя, който трябва да се решат проблемите за морската градина. Защото в момента не се представят документи на областна управа. Разбира се, че има жалби, трябва да се реагира на жалбите. Същевременно пък общината иска нали, да имаше два месеца за това. В момента само два да се каже. Аз не ще слушам към добре. Мисля, че общината трябва да влезе също в ролята на медиатора, не само примерно да казва да спираме колите и няма да се влиза. Мисля, че една работна среща би била ползотворна за гражданите на Варна и мисля, че така ще бъде решен проблема с влизането в морска градина. Имаше два месеца за това и не смятам, че след като влезе за помеща... Може ли да има работна среща? Момент, нека да се изкажа, аз те слушах. Имаше два месеца за тези работи. След като влезе за повета, те първа да ги правим безмислица вече. Два месеца те спаха институциите. В момента при свършен факт, създават изкуствено напрежение, като се вкарват политически мотиви в цялата работа. Това не се издържа вече. Аз мисля, че гражданите не ги интересуват политически мотиви. Именно. Гражданите ги интересуват именно. Решението на въпроса. И би трябвало там да тръгнат нещата. Да, 10 години са нещата. За 2 месеца да кажа. Искам да говоря за 2 месеца. Значи, какво ли ще казвам? Стоя това мнение, че в крайна сметка правомощията са на господин кмета. Господин кмета е този, който ще прецени дали да покани някой на разговор или не. За 2 месеца не съм имал покана да присъствам на каквато и да е среща по този въпрос. Нито МВР, мога и това да кажа, които изпълняват заповедта в момента и които се чуят как да изпълнят тази заповед, са били поканени на разговор. Нямат възможност да изпълняват, прекусили изпълняват в момента, но не са били поканени на разговор. Нито те, нито аз. Няма как да отида на сила и да кажа нещо на общината. Те преценяват кого да извикат и кого да изслушат. Не съм извикали, не съм си казал мнение. Доста може да спорим, тъй като това е, се изисква просто спазване на закона. Ние не вменяваме някакви нови допълнителни права. От МВР искаме да спазва закона, както искаме да реагира на кражби, на престъпления и на всичко останало. Така че там мисля, че няма какво да го обсъждаме. МВР трябва да се изпълнява задълженията, не някой друг. По въпроса за конкретната заповед, аз съвсем човешки бих попитал. Предната заповед на Кирил Йорданов, която падна в съда, ви участвахте ли в изготвянето? Няма начин да не взема се. Момент, нека задавам въпрос. Няма начин. Питане. Не, значи по принцип изготвянето не съм участвал, но аз съм разписал. Това е като директор на правна дирекция. След като в момента тази заповед влиза в сила, вие взимате становище, още повече, че имате опит и сте разглеждали подобна заповед, защо трябва някой да ви поканя, вие не проявихте инициатива, да вземете участие в обсъждането, да ви кажете слабите места, да ги коментирате с правния отдел там, след като в момента взимате становище. Ако не взимате, аз не бих ми задал този въпрос. Смятате, че това е, може да се случи ли? Да отида там и да поискам да дам становище. Не, защо не? Всички граждани дадаха, че по принцип от 13 юли съм заявил, че съм готов по всякакъв начин да помагам за община Варна. От 13 юли никой не се обръща към мене да ме покани на разговор. Няма повече какво да казвам на община Варна, след като те не желаят. На сила не мога нищо да дам. Господин Великов,
Аз лично съм присъствал в община Варна на няколко обсъждания, където казаха, прави се обсъждане за този проблем, който е заинтересован да заповяда. Това се отнася за всички. Включително и за вас като граждане, включително и за вас като областен управител. Областният управител не е заинтересован в този процес. Защо няма място? Значи не трябва да вземете отношение в момента в тази заповед. Аз така го разбирам, извинявайте. Разбирате го, ама не е точно така. Добре. Значи по принцип, пак ви казвам, областният управител въобще не трябва да го набъркате в решаването на този въпрос. Сега вече ако се поставя въпрос по контрола на една конкретна заповед. По закон има правомощие областният управител да контролира по законосъобразност заповедите на кмета. Въобще не държа да ги контролирам, нали? Има си съд за тази работа. Именно. Обаче, жалбите на хората са до мен. Аз не мога да кажа, да затворя очите и кажа, няма жалба. Това са. Също би означало, утре вие ако пуснете жалба, да ви кажа, вие тук не ви признавам, нямате жалби, няма да се произнеса. Значи, вижте, това е... Това е как ще се произнеса и друга тема. Послед като хората са написали нещо и са го подали тук, това е голяма каша. Знам, че е каша. Решението на въпроса мисля, че би трябвало да стане с един дебат, който в момента говорим, трябва да участват и община Варна. Защото иначе е безмислено. Постоянно говорим от едната страна, от другата страна, от другата страна. Дайте този казус да беше съвместно. Защо трябва да го решаваме? Разбира се, че трябва да се върка. Няма против заповедта на кмета, но тя трябва да е базирана на решението на всички обществата. Тя е базирана на двумесечно обсъждане. Да, така е. Да се бяха обсъдили тогава. Един закон, като се прави, как се прави? Слага се на обсъждане, гласува се, обсъжда се, говори се. Това е същото. Какъв е проблема? И след като сте си на закона, край нещо. Да те запитам нещо. Нормално ли е да има някакъв пропускателен режим? За хората, които имат заведение за зареждане. Където е в цял свят това нещо. Златко, чел ли си заповедта? Чел съм, да. Вътре има го, да. Еми тогава какъв е проблема? Не мога да разбера. Значи единствено трябва общинска полиция да си пази нещата. А ти да защитиш да зареждане? Не е верно. Общинска полиция. Ами да, аз нещо дадах един пример, който пред хамбара има 50 коли спрени. Всеки ден. Всеки ден. А това е на 30 метра от полицията. Това не е решение на въпроса. Да повторя за МВР. Според мен кмета няма основание да определя предмета на дейност на МВР. Съгласен съм. Да. А той определя с кметска заповед. Сега, вършна ми обратно. Може да даде конкретно разпореждане. МВР винаги са други. Когато има конкретно разпореждане на кмета, не се възниква проблем от тези къде МВР участвате в решаването на този конфликт. Направете нужното за опазването на обществения ред, конкретно разпореждане, МВР ще го свърши, ще го каже съдействие. Но да се каже от тук за безкрайно време напред, нали, какво да прави МВР, може само със закон. Значи, аз четах обращението, там веднага какво? Не съм свършил. И понеже казвате закона, нали, улици и така нататък, няма право на движение и затова трябва да го МВР го контролира. Значи, пак говорим с едни такива предначертани. Улици били, алеи били, не можах да разбера кой какво е. Но пак ви казвам, че документ не съм видял, нито че са улици, нито че са алеи. А вие непрекъсно ту алеи ги кръщавате, ту улици ги кръщавате. И давате непрекъсно задължение на МВР. Последно какво е? Ако са алеи, алеи са, ако са алеи... За улица трябва да има инфраструктура, труда, маркировка. Значи не е улица. Какво място има тогава МВР и там? Ние не ги караме вътре, ние да не пускат на входа да ни пускат вътре да пускат. И когато кмета казва, че МВР отговаря за изпълнение и за следение на спазването на някакъв закон, аз смятам, че е съвсем резонно. Кои закони? Може да кажа кмета, че... Не, по пътищата най-малко. Извинявайте, няма пътища там, казвам, че са алеи. Имам закон, който казва, в населени места над 30 000 души, когато нещо е обособено като парк, зелена площ, вътре има алеи, няма улици и не може да има МПС, има закон. На МВР работата е не да седят вътре в парка, да ги спират на входа. И те това и правят проблема там. Те това и правят. Има знак. Забранено влизане. Нещо ми конкретно познава. Те си го правят, те си с пътната в момент да пускат. Правят някакво информация. Взема същото начин, ще ви е добре да кажем. Да кажем, дядо присъствие на МВР има ли на парк на Владиславово? Да стоим на входа, полицейски патрули да не пускат. Да се мърите какво е движение там. Има ли, няма ли? Казвам пример, дори там непрекъснато.
Не е необходимо да има ВВР постоянно на входа. Нормално е да има контрол на това нещо. Всеки ден са прати с офицерите и дали ще спрат да фузат. Съгласен съм. Съгласен съм това. Що трябва да има полицай? Къде има полицай пак? Всеки ден, както и инвалид, минава 600 метра. От там, където паркира, до там, където живее. За мен е първата стъпка е направена с общо този телефон, който казва, това се отрежда за паркинга. Така. Втората стъпка обаче е да се направи подробен този телефон, защото ви казвам, конкретното предназначение на териториите се определя с подробен този телефон. За тази територия има одобрен подпис на кмета Кинчев, план за морската задание на заморската територия. Благодарение на който стъпка е бъде извадски. Това е предъзвърна да. Да. Това не е предъзвърна пръстна. И стоя така 20 години, за да се да знам. Съгласен съм за всичко, което значи, натискайте институциите. Аз се свърши право. Там извършени има много длъжности престъпления, за да се свърши това, което се е случило в момента. Недопустимо е да допуска реституция върху алея. Върху изпълнено по смисъла на мероприятие. Тук трябва да започне да действа. Вие, като представител на държавата, трябва да идите да работим. Там няма начин да не изляза голям брой лица, които са извършили длъжностни престъпления. Добре, съгласен с това. Защо трябва да натискам някой да си върши работата? Ами ние, добре, защо ни трябва да натискам? Не трябва ли всеки си да работи? Да, добре, ще трябва да натискам. Искам да задам да си върши работата, нямаше да се... Като вчера засекнахте една тема за паркингите, които трябва да се изградят, и казвате, че ще действате в насока да се изградят подземни паркинги. Да, идеи. Какво значи да действам? Това трябва достатъчно общината. Областна администрация има бюджет за тази година 118 000 лева. Да ви обясня. Не, не. Сега, ако очаквате, че областна администрация ще изгради паркинги, казвам ви, добре, да се върна малко по-напред. Значи казах, първа стъпка е още устройствен план. Втора стъпка е подробен устройствен план, което да каже конкретно предназначение на парка. Трета стъпка, да, и малко устройствен план също след това. Трета стъпка. Четвърта стъпка е отчуждаване на всички имоти. Пета стъпка е превръщането това наистина в парк. С градинките му, с алеите му, с пейките му, с осветлението и така нататък. И последна стъпка е искане от министъра на културата да го обяви с документ, с заповед, че това е парк. Това са стъпките, докато се стигне до това място да е парк. Докато се извървят тези стъпки, според мен трябва да се реши проблема, който вие го искате, но според мен би трябвало да се решава с разговори, с компромиси. Защото няма как да стане така, нали, забраняваме и край. Този, който живее там, не смятам, че е правилно, дали е правилно или неправилно, има си съответния документ, с който му е разрешено да построи, с който му е разрешено да ползва, може да е неправилен. Не споря, обаче той си има документа. Документи знае от община Варна. И в този документ пише Приморски парк. Аз лично съм виждал с очите си лична карта на човек, който живее там. В документа му пише Приморски парк. Не може в парка да влизаш с автомобил, което означава, че достъпът и до имота е пешеходен. Добре, да обобщим. Ние заставаме твърдо зад заповедта за спиране на автомобили в парка. Това е нашата позиция. Няма да отстъпим от тази позиция. Пак повтарям, както собствениците на заведения си изкараха персонала, ако се наложат, кажат, че това е начина, ние също да варим хора, но не смятам, че това е нужно на който и да е в Варна и в държавата вече. Пак повтарям, това е проблем на всички варненци. Това е проблем, който трябва да се реши от община Варна. Като областен управител, като областна администрация, ако бъда поканен на всякакви разговори, ще участвам. Ако не бъда поканен, нали, това няма как. Ако при мен постъпват жалби, няма как да не се произнасям по тях. Ако обаче не постъпват, има си съд за тази работа, нека се да го решава. Изкуствено, според мен, се вкарва областен управител в тази схема. Под формата на, как беше там, на Пловдивския, така,
как беше, челен опит, нали? Дайте да издаваме едни незаконни актове, за да ги отмени областния управител, за да е виновен. Нали? Това аз лично не го приемам. Смятате ли, лично... че тази заповед е незаконна? Момент. Категорично на този момент няма да го кажа. Ще го кажа в петък в 11 часа, ще го обявя на пресконференция и ще... Защото, и си взема съответното решение. Защото искам да направя... Подробно и обосновано ще да кажа. Да, искам аз да направя една отметка, защото тази заповед не се различава кой знае колко от тази, която излезе по времето на Кирил Йорданов, с тази разлика, че при тази са спазени процедурите. И ако вие сте разписали онази като законна, значи логиката би следвало да приемете и тази като законна. А помните ли арената към тенис корта беше се превърнала в паркинг? Това вече е административният съд да се го казва. Аз давам човешки пример. Бяха ли законни тези автомобили? Беше ли законно тези автомобили да паркират в паркинга? Тогава е законно. Арената към тенис корта има антипаркинг в Балчата. Нали тогава беше 6 милиона. Всичко минава през нас. Добре и... Значи... В една община е органа е едноличен, кметът. Той е решава, да ви кажа. Да, но вашето решение беше решаващо. Нищо подобно. Има политически решения, които няма никакво значение, но ще каже, който не е бил друг освен кмет. Нали, сега, ако не го знаете, ви го кажа. Тук зададах един въпрос. Да. Тази собственост в парка, аз го наричам парк, вие както искате го наричате, която не е частна, на кого е? Трябва си има актове за собственост, има и държавна собственост. Да, така. Кой се грижи за тази държавна собственост, кой я поддържа, кой е... Така, колегата тук зад мен казва, ами не е ли редно, който плаща, той да решава какви условия да са. След като общината поддържа, нека да се определя тази условията. Това е публична да правила на собственост, което става на мен и ми охрана. Нека не решава. Защо? Аз пет пъти казах, защо поставите въпроса пред областния управител? Защо заемавате? Не, не го поставяме. Други български граждани, да кажем. Не, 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 това го поставиш. Защо не го попитате? Той ще зададе въпроса на вас. Те защо не предъсвете? И ми сега? Примерно. Мета ми ангажира. Мета накара МВР да си изпълнява задълженията. МВР ще съдейства. Но МВР не може да изпълнява това задължение като основно свое задължение. Това е работа на общината. Доколкото видях и прочетах... А да ходи да ли може? А този градината не може. След като дава заповед министър, ще го е заменя. А заповед ми трябва свършно. Ама кмета. Кмета не може да дава заповед. Кмета не може да дава заповед. И не го вярваме. Значи хората 150 човека в дирекция обществена експерт. Починава се на пресконференцията, на която Иван Портник по 400 дни, той се яви, че удължава срока за обсъждане на заповедта, тъй като трябва да се включи областна администрация в това обсъждане. Това негова самоинициатива ли или по ваше искане е било това включване? Не съм го искал и не ме е поканил. Трябва да обаче... Както е заявил публично пред медиите, че областна администрация ще се включи в обсъждането, затова удължава срока до 30 октомври. Това е негово мнение, обаче няма покана. Сега да да се разписа в общината, не дава това. Вторият въпрос, има ли разговор помежду ви, включително и други политици и депутати, за това да съдействате и да бъдат отпуснати държавни терени за паркинги в Крайморската градина? Значи кмета имаше някаква много груба идея, на една среща беше тук при с министъра на регионалното развитие беше и използвах, не си кажа две-три думи тогава, тогава покани да среща с министъра, по други въпроси говорих с министъра, сега даже и там мога да кажа за въпросите, това е експортна зала основно, юнашкия салон и път е за златни пясъци. Но тогава използва да каже, че има някаква груба идея да изгражда паркинги около морската градина, и има там държавни имоти, които евентуално ще ги поиска за тази цел. Груба идея, повече нищо не е казал, повече не сме говорили, повече не е поискал. Нищо няма от там нататък. Така че, хубаво, казвам ли го, но от там нататък нямаме разговори други. Няма искане от негова страна. Значи, казвам и пак, аз не мога да се натреса в общината и да давам... Значи, ти има разговор свързан с морската градина, така или иначе. Е, само каза, че има някаква идея. Трябва да бъде бигяр, може би, до областно право. Не, трябва да бъдете бигяр, проблема е на 5 метра, да го решава.
аз ви казвам, нямам никакви намерения да попреча да изпълнява предизборните обещания. Но да ги изпълнява той, да не ангажира други лица с съгласие, стои че не е друго да Не, казвам ви, няма. По закон е ангажирано да следи спазване. Законът не се изпълнява. Това и са не може с общ нормативен акт да дава предмет на дейност на МВР. Вига не го прави. Значи МВР трябва да се изпълнява задължението. Дълги глави, никой не спазва. 53 общински полицаи има, може да назначи още 253, ако желая, 150 човека има в дирекция обществена ред. Мисля, че се може да додели 10 човека, които или 5 човека, които да стоят на входа било, където са влизат, нали, и да спират полицаи. Да, може да малата да засичат. МВР може да се спазва закон. Ако МВР не може да се справя в момента, си намери начин да поиска помощ от правото на нас, това гражданите. Господин Велик, ние сме граждани. Нас кой ще изпълнява? Това не ни интересува. Обаче, ако има нарушение... Ако не ги спрат, че изсипим тетраполи на входовите. Не. Момент. Ако аз като гражданин видя нарушение на закона, аз ще сигнализирам на МВР. Не на общинска полиция, не на частна охранителна фирма, не на някой друг. Тук няма нарушение на закона. Как да няма? Има пътен знак. Нарушение на общинска съвет. Господин, не на закон. Закона за движение по пътищата. Общинска полиция, вандалите от местността, както вие наричате Салтана, успяха да изрежат с флекс колчетата и да надраскат знака с червено. Къде са тогава общинска полиция, която трябва да е на входа? Как успяха да се случи, защото изрязването с флекс предполага електричество и така нататък? Това е нещо, което е било организирано от тези хора. Така ли? И това въпреки това, това сте вандалски актове се случват. Това отношение също, имаше идея на камери да служат там. Нали, по принцип и общинска полиция да охранява по-сериозно. Не знам защо не се случва. Защото ние като гражданите, които ходим и се разхождам там с протума, не вандалстваме в парк. Очевидно, тези хора, които живеят там, не считат парк. Ама той не знае да се, че сега бизнес. И в същото време мога да рефлектирам, че ето Кръсто Кръстев от Варна вижда толкова години говорят борба и нищо се включва, никога не е имало вандалски прояви, не е имало насилие, не е имало нещо подобно. В момента за една седмица ни станахме свидетели на няколко подобни прояви, точно хора са които и в повече. Това са ето обществените ред, първо тепната задача. Падне цялата и се раздава и някакъв много не се разбира. Нищо много не мога да кажа, ще продължим да действаме, както сме действали сега с информационни кампании, да информираме гражданите, да ги агитираме, да бъдат активни и да успяват да правят защото този парк не е на 500 до 1000 и повече души там в парка, а на всички парки. Това е общността на заведенията аз пак казвам, няма нищо против тяхната собственост на закон, но те, след като живеят и не разбират бизнес в парка, трябва да се съобразяват статута му на парк. Основната функция на парка не може да се развива в парка дейност, която е в противоречие с основната функция на парка. Смисъл това е... Само вас, които ви кръсвам, извикал да ви се казвам. Всяка си живеят. Ако искате, че ви може да ви ние ще трябва да умряе положението, защото сме без работи. Аз не готвя един боишен, ако не готвя тези зло. Да ги да отидам да работя с място ситуация. Ситуация са ли горе аз 5 км говорим? Не, нека се кажа, че няма проблем. Аз ще го казвам. Не, не. Аз вчера ясно заявих, ако си нямат телефоните, имаме ги на двамата, може да ги свържим, но не е наша работа. И не е наша работа. Ние решаваме проблема. Смятам, че и двамата сте полицисти, сте сериозни хора. Ако имат някакви неща за обсъждане, трябва да се обсъждат. Това е нашата ясна позиция. Мисля, че се казах ясно ли го чухте. На 13-ти, на 12-ти стъпихме вечерта, с 5 часа. На 13-ти заявих на господин кмета, че съм насрещал за всичко, което пожелая. Аз не мога да се натресам. От тогава насам
Съм фатален да говорим по непривична. Ама ние също не сме. Гледи са срещи, който си го гледа. Участвате в тия срещи, които не участвам. Отида с злоб. Не мога да ви кажа, истината, че България с прокуратура добре, няма никаква гаранция, че тя ще... За проблема да дойдеш и мога да се дадам. Гаранцията, будното гражданство, казват хората, кажат, се види, че има хора, които няма да оставят нещата от такъв несправедлив начин да се развиват. Да, защото това е парк, има административна карта от 79-та година, която цялата местност, парк, в една капсулят с историческо забро, там се пише Приморски парк. Значи всички останали документи, които ги имало, те са затрити някакви, скрити и така нататък. Значи тези алеи, те не са природно явление, те не могат да поникнат сами там, те са построени. За целта е необходим план. Този план не може да го няма. Ако е скрит, трябва да т.е. да е защитена територия, това са парковете. Дали е урбанизирана територия, дали е горска територия и така нататък, те са различни, всички видове територии са изборени от ЗУТ, се определя с подробен устройствен план. Ако няма такъв, по фактическото им използване. Сега малко сложно е там използването, нали пешеходци го използват и коли го използват, то е... Как да кажа? Точно така, мишмаш е най-правилно. Но и за това, за да се урегулира въпроса, за да се урегулира въпроса, това, което искате да чуете, трябва частно скоро да се приеме подробно устройствен план за тази територия. А това е работа на общината. Общината няма автомобил с изключение за, да кажем, метеорологията, аквариума и сега. Съгласен съм и тази територия да стане факт. Тогава има да се избърсим. Ако направим компромис за логодичната ръвнина, за метеорологията и така, това да влизаме за пълна дискриминация. Какво за пълна дискриминация? Те няма как да работят. Съгласен съм, какво за пълна дискриминация? Да кажем метеорологията с, примерно, там и мозък, кой беше там има един Цветарски център. Различна е. Метеорологията е държавна и тя определя време на частния център, за да е на частния център. Говорите за обществен интерес, обаче закона казва, че всички са български граждани, всички са хора. И няма значение къде работят и какво работят. Обществен интерес е едно, законът за дискриминацията третира всички по един еднакъв начин. Всички са хора. Значи аз съм по принцип за това, част по-скоро ще на Варна да приеме подробно устройствен план, който да каже тази територия парк и оттам вече следва всички последици, които искат гражданите. Но тогава, според мен, малко така прибърза с решението на въпроса, емоционално, нали? Значи трябва да се изчака приемането при добро устройство. Не е необходимо да се чака, защо не се приема тогава? Защото сега два месеца примерно обсъждаме заповедта, а не го приемаме този план. И не е направен, нали? Имаме готовност още, където говорите за този предварителен проект. Това ги има като планове още от години, нали? А да, да, колите да влизат коли, но в момента не е вкарано коли, няма маркировка, няма тротуари, няма коли. Ще видим, просто не свързваме. Добре. А логопедичната детска градина, доколко знам, не е да заредина за деца с бегателни увреждания. И това не е. Да, за комплексни. Могат да ходят пеша на тези. Нямам никакви претенции. Има и солички. Нямам никакви претенции. Има солички деца. Обаче, като забранявам, трябва да забранявам за всички. А метеорологията да се носи. Ако ще забраняваш, ще забраняваш за всички.